Ако летите над България и внимателно следите пейзажа отдолу, ще откриете, че земята е осеяна с малки хълмове. От хилядолетия под тях спи цял един забравен свят. Този свят крие една от най-древните култури в Европа, съществувала на огромна територия от Егейско море до Украйна. Тя е оставила своя отпечатък върху мисълта, философията и изкуствата на античността. Това е светът на траките. Изложбата на тракийските съкровища обикаля най-големите музеи в света. Изразителната пластика, митологичните сцени, сложните технологии, всичко говори за много високо ниво на развитие, но културата, която ги е създала, е почти неизвестна. Днес, благодарение на археологическите разкопки, светът на траките започва да ни разкрива своите послания и тайни. В България тракийската археология е сравнително нова дисциплина. Георги Китов посвещава живота си на разкриването на тракийските могили и загадките на траките. Той казва през смях: тракийските царе са ме избрали, за да разкривам гробниците им. Китов е работил на много могили, но разкопките на Косматката, наречена така заради обилната си растителност, му носят една от най-големите изненади. Дребни камъни зърна, не е цяла плоча. Срещу входа на храма попаднахме на едно огромно струпване от камъни. При демонтирането на това струпване се оказа един камък, който не може да бъде изваден. И тогава се появи един объл камък, както и ние го нарекахме облия камък. И в един момент металотърсач пищеше невъобразимо. И ние решихме, че под този камък има някакъв метал. И се опитахме леко да го разклатим, но това беше непоплатим. Тогава с четката при почистването постепенно облия камък започна да има кичури, коса, кадрици, надолу да се показват очите, вежди, носи и така нататък. Разкопките започват с едно странно откритие на бронзова глава, заровена под огромна купчина от камъни. Тази находка няма аналог в историята на тракийската археология. На дълбочина от 7 метра в могилата, екипът на Китов попада на коридор, запълнен с пръсти камъни, който ги води до един зазидан вход. Гробницата е впечатляваща с размерите си и своята архитектура. Тя се състои от дълъг коридор и 3 помещения. И с фенерчето, през тази врата, през този вход успяхме да видим хиляди златни, жълти искри вътре и една окръжност. Давайте да махаме блоковете! Супер! Това е толкова дългомета! Я направя. Има такива деца. Дайте да махаме камъни. Да сваляме камъни. Гробницата е непокътната. Покрити с дебел слой прах се очертават оръжия на войн. Шлем, наколенници, копия изядени от ръжда,
венец. Общо 130 погребални дара изплуват от забравата, но вниманието на Китов е привлечено най-вече от начина, по който са разположени предметите. Тук са поставени вещите, така че от тази страна са много, тук са много, а тук няма нито едно предметче. Тук върху това ритуално ложе също няма абсолютно никакви предмети. Тук беше сложен един къс от вратата, мраморна, с образа, който ние тълкуваме като свързан с нощта. Върху него обезлистения венец, тъй като листенците са начупени и пръснати по пода, и във вътрешността на трите амфори, които бяха поледени край тази стена. На кого е тази тайнствена гробница? Чия е тази изключителна глава, една от редките бронзови скулптури, достигнали до нас от античността? И защо е погребана пред входа на гробницата? Даровете от погребението са изключително изящни. Деликатният венец, възстановен от стотици клонки пръснати по пода, е най-красивата и пишна корона, намерена в Тракия. Всичко говори за царско погребение, но голямата изненада предстои. Върху челото на шлема е изписано име. Голямата сензация беше, че тук в началото на шлема са изписани 4 или 5 букви село Ту. Това на старогръцки означава Насефт. И това беше последният аргумент, който показва, че в тази сграда, в тази гробница е погребан самия Сефт III. Cette nouvelle découverte est vraiment très impressionnante. Les traits sont tellement caractéristiques que je me rappelle en Grèce quand nous avons vu les premières photos, avant qu'il soit question de ces inscriptions qui confirment le nom de la personne représentée, on a tout de suite ouvert le livre des monnaies et on s'est dit, mais ça, c'est le profil du roi Sotès. C'était frappant. La ressemblance est frappante. Този поглед трудно може да се докара и самото лице на Сефт, понеже е доста сложен образ и малко изкривена физиономия. Сякаш е претърпял доста контузии, особено от дясната страна. Като погледне оригинала отзад, се вижда, че точно тази част, всяка една кадрица от тези висящите е лята по-отделно и е слагана по този начин. Това е било някакъв начин да го направят малко по-красив, нещо като суетност. Това, което си мислех за него, че не е бил доста добър човек. В смисъл хем благороден, хем доста властен. И общо взето всява респект. Предполагам, че е било и така и за всички, които са воювали с него. Сефт управлява в края на 4 век преди новата ера, но различни елементи от погребението свидетелстват за много по-древни обичаи, описани още в Илиадата. Там Омир дава първите сведения за митичните тракийски царе, които участват в Троянската война през 13 век, хилядолетие преди царуването на Сефт. Ако искате вие да се вмъкнете в стана Троянски, новодошлите траки стануват последни от всички. Заедно с тях е и царят им,
Резус. Сам аз му зърнах конете, грамадни и много красиви, по-бели от сняг и препускат подобно на вятър. Колесницата му е в злато и светло сребро. Има и златни, огромни доспехи. Не подобава на смъртен да носи такива доспехи, а подхождат те на боговете безсмъртни. Тракия е богата на злато и сребро, а траките са известни с умението си да извличат и обработват металите. В мина като тази са работили между 1000 и 2000 човека. Сефт е потомък на одрисите, най-мощното тракийско племе. Те са притежавали огромни богатства. Диодор говори за годишен доход от 1000 златни таланта, докато доходите на Атина по това време са били наполовина. Одриските владетели въвеждат първи поставянето на портретните си изображения върху монетите. Това е близо 100 години преди Александър III. И освен това, одриските владетели въвеждат и поставянето на династични символи. Тоест, бащата въвежда едно изображение върху всичките си монети. После същото изображение го използват синът му, внука му, правнука му. Вижда се, че това е нещо, което представлява днешния съвременен герб. Това нещо не е направено, може би, хилядолетия след това от останалите държави, докато те го правят. S'il faut situer cette personne et cette trouvaille dans le temps, on se trouve à la fin du IVe siècle, qui est aussi la fin d'une période pour la Thrace. Une période qui a commencé à partir du moment que les conquêtes de Philippe de Macédoine ont aboli la royauté thrace et ont créé une province, disons, du royaume de Macédoine, régie par un stratège macédonien. Александър Македонски обединява изтока и запада и предизвиква първата политическа и културна глобализация. След смъртта на Александър, Тракия се владее от Лизимах, един от неговите стратези. Именно в този момент на историческата сцена се появява Сефт. Грамадното самостоятелно Сефтово му недосечене показва, че той е един напълно самостоятелен владетел. Тъй като Сефт е имал няколко сблъсквания с мощния елинистически владетел Лизимах, който се е титулувал цар на Тракия, но всъщност е владял само градове по тракийското крайбрежие, на два пъти Сефт се сблъсква с неговите войски и сраженията завършват така нерешено. Но тогава имаме сведения за женитба на Лизимах с тракийска принцеса, която може да бъде, примерно, дъщеря на Сефт. И от този момент върху монетите на Сефт, последните типове, започва да се изображава житен венец, който го има и в монети на Лизимах. Това са първите монети, върху които нямаме сюжети, свързани с нещо с войната. Може да бъде, да се мисли, че това е свързано с мирното споразумение, което е направено между Сефт и Лизимах, който е признал неговите владетелски права. Безценна информация за царуването на Сефт лежи под водите на този язовир, първият мащабен строеж на комунистическа България. При започването на строителството му се откриват останките на голям тракийски град. Мъчно се ориентира човек сега, но някъде тук, в горния край на тая горичка. Ние все чакахме малко по-бавно да се напълни езерото и до последната минута работехме, прибирахме, изнасяхме находки. И една вечер заваля дъжд проливен и когато дойдох сутринта, действително бяха водите нахлули в дълбоките изкопи, на нивото на Тунджа вече. Много тежко. На мен лично ми прилуша за пръв път в живота. При завоя на река Тунджа, близо до село Копринка, Казанлъшко, след 7 години упорит труд, бяха открити и почти напълно разкопани останките на Сефтополис. Сефт и Лизимах са се споразумели и тогава именно Сефт построява своята столица
която по тогавашен образец е била в много кратки срокове построена, с политически акт, с заповед на самия цар. Това е една от къщите, така наречения пастаден тип, номер 5. И площта на жилищата е била също доста голяма, до 350-400 квадратни метра. Имаше вана, части от вана. Значи хигиената е била развита. Виждате и каква и канализация, и водоснабдителна така култура са имали. Нали? В североизточната най-висока част на града се откриха каменните стени на вътрешна крепост, насочена към жилищните квартали. Тук се е издигала монументална постройка, храм и жилище на владетеля с размери 40 на 20 метра. В едно от помещенията на двореца храм, паднала върху пода, се откри мраморна плоча с обширен надпис на старогръцки език. Този надпис е намерен малко преди заливането на града от водите на язовира. То е единственото доказателство, че градът е построен от Севт и е носил неговото име. И надписа говори, че трябва един от преписите да се постави в светилището на великите самотракийски богове. Факта, че това светилище се намира в двореца, дава основание да смятаме, че именно великите самотракийски богове са били династическия култ, култа на царската фамилия. А това е един от най-известните в това време култове на остров Самотраки и през този период са били много почитани. Надписът от двореца храм свидетелства, че през епохата на Севт траките не са писали на свой език. Но едно неотдавнашно откритие на остров Самотраки хвърля съвършенно различна светлина по този въпрос. Тук са намерени 220 надписа именно на тракийски език върху съдове в основите на храмовете. Samothrace, les auteurs anciens nous le disent, était une terre thrace. On sait qu'il y avait une tribu dont on nous donne même le nom, c'est les Saïoi. Bon, alors les Grecs colonisent Samothrace et essaiment sur le continent en créant un certain nombre de colonies. Jusqu'ici, le témoignage le plus tardif concernant l'usage de Thrace, c'était le témoignage de Diodore de Sicile, qui nous disait que le thrace était encore une langue liturgique utilisée par les prêtres des Kabyres, etc. Mais les inscriptions ont cet avantage d'être des documents directement livrés par les producteurs. Nous sommes sûrs de notre affaire. On a trouvé 3 pierres. 2 de ces pierres sont écrites entièrement en thrace. La 3e est extrêmement intéressante parce que c'est une pierre bilingue. On a les 4 ou 5 dernières lignes d'un décret grec, d'un décret public. Et tout de suite en dessous, on a un long document thrace. Ça signifie qu'au IVe siècle encore, le thrace pouvait encore apparaître sur la place publique d'une cité réputée grecque. Защо по същото време в двореца на Севт пишат на гръцки? Явно процесът на глобализация е засегнал и писмеността. Севт е амбициозен владетел, отворен към модните течения на своето време. Построява Севтополис по архитектурните планове на гръцките градове, с широки улици и квартали. Бронзовата му глава е изключително произведение на изкуството. Тя напомня школата на Лизип, най-големият скулптор на епохата и личен ваятел на Александър Велики. Ирония на съдбата. Нито едно оригинално изображение на Александър не е достигнало до нас, докато Севт ни гледа от вечността. Този гранитен постамент
е намерен пред царския дворец. Изследванията показват, че върху него се е намирала бронзова статуя в цял ръст. Пропорциите съвпадат с главата на Сефт. Освен това, неясните остатъци от надпис наподобяват букви от името му. Но защо траките са отсекли главата на основателя на града? Политическо отмъщение? Едва ли. Анализът на гробницата прави тази хипотеза неправдоподобна. Даровете са богати, а самата глава е поставена в специално изградено каменно ложе. Сефт е оставил много противоречиви следи. Построява модерен град, а собствената му гробница е много архаична. Il n'est pas décoré. Il semble, non? Il n'a aucune décoration. Non. C'est une construction absolument extraordinaire. C'est curieux. Oui, ici il manque quelque chose. Absolument extraordinaire. Jamais vu quelque chose comme ça. Il existe des tombeaux du type macédonien connu, mais pas de ces dimensions-là. Même le tombeau de Philippe, c'est la moitié de ça. Mais ce n'est pas un monument pharaonique. Ici, on se trouve devant un monument presque pharaonique. Гробът на Сефт е построен от гранит. По същото време в Сефтополис е въведен много по-модерен и лек материал за работа. Това е една новост, която не е известна по това време. Нито в нашите земи тракийски, нито в целия Балкански полуостров, може да се каже и в целия античен свят. Наред с кирпича, траките стигат и до откритието, специално в района на Сефтополис, до печената тухла. И специално я произвеждат за изграждане на своите тухлени гробници, като изработват вече не само правоъгълни тухли за правоъгълните помещения, а и секторни тухли с по-голям диаметър външна страна, с по-малък вътрешна и наредени една до друга, тези тухли образуват кръг. Тези тухли с изключителна форма са изобретени в работилниците на Сефт. Защо тогава той избрал гранита? Зад тенденцията да бъде модерен монарх се откроява една сложна и противоречива личност, дълбоко свързана с традициите. Преди откриването на гробницата в Косматката от Китов, някои историци са смятали, че Сефт е бил погребан в Казанлъшката гробница. Тя е тухлена и фреските отговарят на духа на Сефтополис. Учените свързват бойните сцени, изписани в коридора, с битките на Сефт срещу Лисимах. За траките смъртта е най-важният момент от съществуването. Херодот пише: те погребват умрелия с много веселие и радостни нареждат, отколко злини се отървал, като отива при пълното щастие. Следите от надпис над купола от дълги години интригува учените. Трябваха ми месеци да мога да различа точно какви са надписите. Установих изненадващо, че всъщност става въпрос за два надписа. Големия надпис, който имал по-важно значение от гледна точка на политиката тогава, гласи Ройгос, син на Сефт. Няма съмнение, че Ройгос е владеел една солидна държава с традиции и е била държава в разцвет, защото в Сефтополис по това време е имало изключително много работилници, концентрация на хора на изкуството, архитекти, ваятели, скулптори и художници, музиканти, и фактически тук е представена галерията от образи от двора на Ройгос. Може да предполагаме, че същото е било и в двора на неговия баща Сефт III.
Втория надпис е с 3-4 пъти по-малки букви, както може да се очаква, и той гласи Кодзимасес изографиса. Категорично това е името на зоографа, на художника, майстор на тези уникални фрески. Името е тракийско и художникът е тракиец, който, разбира се, е учил в някои от реномираните гръцки ателиета. Освен, че имаме за първи път, бих казал, най-ранния запазен автограф на художник в рамките на антична Европа, който вероятно е оставил тази гробница вече като завършек, като венец на своите умения и на своето творчество. Археолозите имат изключителния шанс да открият подписа на Кодзимасес върху една по-ранна гробница – гробницата в Александрово. На централната стена на гробната камера е изписано името Кодзимасес, придружено от прякора Хрестос. Това означава най-добрия. И нещо още по-невероятно. Под подписа се появява неговия автопортрет. Това е единственият известен автопортрет на художник от античността. Кодзимасес изглежда много млад. По всяка вероятност е рисувал тази гробница в началото на кариерата си. Каква невероятна промяна за толкова кратък период. Тук иконографията е много по-архаична. Смъртта е представена като лов жертвоприношение. Фреските поразяват с детайлите си. Гола фигура на мъж е центърът на сцената. Той е вдигнал лабриса, свещената брадва над главата си. Този образ не отговаря на критериите за красота и пропорции в античността. Той няма аналог в иконографията на епохата. Cada vez que uno visita una tumba, la primera sensación es de sorpresa. De sorpresa porque ves que hay soluciones nuevas, que hay alternativas nuevas. Unas están pintadas, otras están sin pintar, unas tienen un pasillo de una manera, otros lo tienen de otra. Todo parece que hay una intención de responder de una manera concreta a la vida concreta de la persona que estaba allá. Eso es lo que me parece fascinante, porque eso quiere decir que había una cultura de la individualidad, de lo singular, de la persona. No hay un modelo que se aplique mecánicamente a cada caso, sino que en cada caso concreto se crea una solución. Es como si ante la singularidad del difunto se le quisiera dar una respuesta singular. В този първи етап на погребението, тук е бил положен в жертва, принесен жертва един кон, който ние намерихме на място. Това е станало миг преди да бъде зазидана тази врата. Ето тези врати са били начупени. Това не може да стане случайно, това е станало съзнателно. Късовете от вратата, с изключение на този, който беше поставен в камерата, гробната камера, и върху него лежеше златния венец, останалите бяха използвани за преграждане на входовете към двете помещения.
Но върху този символ на смъртта лежеше царския венец. Като че ли той увенчаваше главата на това божество и точно върху нея поставено символизираше някаква връзка между царя, между този бог на нощта и слънчевите искри на венец. Венецът на Сефт е от дъбови клонки. Един от най-древните символи на безсмъртието. Но защо листата му са разкъсани и разпръснати в гробницата? И в други гробници Китов е намирал ритуално начупени или разчленени предмети, чието части са заровени отделно. Наколенниците на Сефт са от бронз. Може би с тях е участвал в битките. И затова те са сложени заедно. Често археолозите намират само един наколенник, изработен от сребро с позлата. Всички предмети представляват кодирано послание. Езикът на това послание е понякога много сложен, както показва този наколенник, намерен при друго погребение. Защото сега забелязвам нещо, което не се вижда на наколенник. Да погледнеш. Значи това от начина направа. Като гръбначен стълб. Едни неравности. Които ги вижда томографа, но не ги вижда човешкото око. Виждаш ли? По този ръб какво уребряване има едно странично. Гръбначният стълб, скрит вътре в наколенника, надминава всичките ни модерни представи за туревтика. За да го направят, древните майстори са познавали до съвършенство структурата на металите. Тук в центъра, в средата на този ръб централен, има изпадала повърхност от следствие на корозията. И там се вижда вътрешността всъщност на метала, но и там няма видими следи от това уребряване. Туревтите са били не само изключителни майстори, но по всяка вероятност са били посветени в таинствата и са вграждали скрита символика в орнаментите на предметите. Визуалният език на този наколенник е толкова сложен, колкото и техническото му съвършенство. В сцената по-долу е представен царят по време на лов, жертвоприношения, възлияния. В най-долната сцена той е на трон под закрилата на богинята и върти въртено. Според някои учени, той е символ за движението на космоса и на безсмъртието. Con los datos que tenemos, dos características muy marcadas. Aristocracia, o si se quiere, poder y muerte. La memoria de sí mismos que han querido dejar los tracios está asociada a la jerarquía, al poder y a la muerte, pero no una muerte que se acaba aquí. Porque si la muerte fuese una puerta que se cierra, no haría falta celebrarla de esta manera tan singular y espléndida. La muerte parece que es una puerta que se abre. Que se abre, no sé, si para la aristocracia o para todo el pueblo. Eso es lo que no lo sé. O para los mejores. У Порфирий е запазено сведение за издълбани в скалите дупки и за пещери, и за врати, през които се извършват ражданията и преминаванията на душите в отвъдното. Избрани покойници ставали антроподемони, т.е. безсмъртни, и се изпълнявали ролята на посредници между боговете и хората. Светилището на Татул свидетелства за древността на тези вярвания. Оказва се, че край тази изсечена бронзовата епоха, във второ хилядолетие преди Христа, скална пирамида, се е оформило цяло свещено пространство. Открихме 35 глинени олтара, на които са правени жертвоприношенията на този легендарен тракийски цар. Става дума за единственият и най-ранен известен Херон в Родопите на обожествен след смъртта си тракийски владетел. Херон е точно това – светилище, където според древните траки се погребвали мощите на техните царе, които се превръщали в полубогове. След смъртта си те също охранявали хората. Постепенно такива светилища ставали места за поклонение, те отблъсквали болестите, отблъсквали чумата.
Гробницата на Сефт е друга форма на Хероон, място обитавано от обезсмъртен владетел. При отварянето на гробницата Китов забелязва следи, които свидетелстват за дълго използване преди тя да бъде зазидана и затрупана. Вратата се е затваряла и със специални лостове е била заклещвана отвътре, така че да не може да се отвори. И това, което и на друго място сме констатирали, и което е един аргумент в полза на нашето твърдение, че става дума за храмове, и което не всички колеги искат да приемат, са ето този отвор тук и този отвор тук. Както и тези отвори. Значи в един момент участниците в религиозните церемонии са искали да бъдат сами. Орфизма е бил тайно учение. Значи той е бил достъпен само за най-близките на царя, най-висшите аристократи, които са били малко количество хора, 7, 8, 10, 15. Тайните на орфизма са се пазили под страх от смъртно наказание. Затова ние толкова малко знаем за тях. И знае се, че според легендите Орфей е бил убит от жените, защото вличал мъжете им на разни церемонии религиозни. Те били недоволни, че остават без мъже, решили да го убият, за да си върнат мъжете. Бдителните богове ги наказали, пратили глад, суша, нещастия на племето. Жените хукнали да търсят частите на Орфей, на които го насекли, за да ги съберат и да го съживат. Намерили обаче единствено главата в една река, тя плувала и продължава да пее. Погребали главата, само главата, черепа, и издигнали огромна могила върху нея и обявили това място за свещено място за Хероон и периодично правили тържества и излияния на това място. Изглежда по силата на тази легенда, която е разказана от един писател Конон, античен писател, по силата на тази легенда и тази глава е поставена, погребана ритуално тук на това място. Por la manera en que se ha encontrado, ha sido enterrada con un ritual, ritualmente. Y esto inmediatamente nos lleva a pensar en las cabezas cortadas que aparecen en la antigüedad. Por las fuentes literarias sabemos que las cabezas cortadas, los oráculos con cabezas cortadas eran muy frecuentes en Grecia, en Etruria y en distintos sitios. Nos encontramos con un ritual en el que se ha enterrado la cabeza para poder preguntarle, probablemente informando a los que les preguntaban sobre el más allá. Y me imagino que habría algún intérprete de lo que la cabeza del rey decía. Cuando uno contempla esta cabeza, en la boca, el labio inferior lo tiene ligeramente inclinado. Está representando un momento, un instante. Está representando lo que está haciendo. ¿Y qué está haciendo una cabeza así? ¿Qué está haciendo?
por la boca, por lo que vemos en la boca, está hablando, está emitiendo cosas, está diciendo cosas. Pues, desde mi punto de vista, podría estar representando el momento en el que el oráculo se expresa, habla a alguien. В тракийската Торевтика Бога не е идеализиран като съвършен, красив, изящен. Там е важното самото съществуване на този Бог, а не как изглежда. Няма тази идеализация. Трака си е водил Бога в него, в душата му, не като изображение, като икона, на която той да се прекланя и моли. Едно от тълкуванията на съкровището от Летница е, че върху плочките са изобразени етапите на посвещаване в безсмъртието. Макар и посветени, древните автори не са дръзнали да открият тайните. Но те говорят за една цялостна, духовна трансформация и оприличават тръгналия по пътя с самотен вълк куче. И тук царят носи на коленник с образа на богинята. Зад гърба му са изобразени различни отрязани глави. Инициацията е включвала много изпитания и има различни нива на посвещение. Голямата царска инициация е продължавала цял живот. Гръцките автори са описвали Тракия като земята с най-древни и мистични култове, но най-красив израз на това убеждение от древните дава Омир. Toute l'Iliade aboutit à ce bûcher extraordinaire construit pour Patrocle, espèce de lit d'amour d'Achille pour son ami Patrocle. Et pour parvenir à l'embraser, il faut l'aide des dieux Thraces. Et ces dieux, ce sont les vents qui vont venir attiser la flamme et permettre au bûcher de prendre. Et les vents ne vont pas cesser d'attiser la flamme jusqu'à ce que le bûcher soit entièrement consumé. Et ce n'est qu'à la fin qu'ils repartiront vers la Thrace. Donc il y a là quand même l'idée que les vents Thraces accompagnent le rite funéraire, lui permettent de s'accomplir, et peut-être comme ça à l'âme de Patrocle d'obtenir le repos auquel elle aspire. Писмените сведения дават основания на ред изследователи да предположат, че Дионис и свързаните с него вярвания влизат в живота на гърците като нещо чуждо именно от Тракия. Историческите извори говорят за един кръгъл храм на Дионис, който се намирал в Родопите, свещената планина на траките. Археолозите издирват повече от 100 години това уникално светилище. На Перперек археолозите откриват огромен олтар, отговарящ на древните описания, и стотици преси за вино, които подсказват култа към Дионис. Според Херодот, този храм е бил толкова известен, колкото храмът на Аполон в Делфи. Тук са идвали Александър Велики и Гай Август, бащата на първия римски император, за да узнаят съдбата си. Много гръцки философи са били посветени в тракийските тайни учения. Между тях е и Сократ. A mí me parece que la estancia de Sócrates en Tracia, en las distintas batallas de Tracia,
fue decisiva en la formación de su filosofía. Sócrates tuvo algo así como una experiencia de éxtasis o mística. Estuvo muchísimas horas quieto, sin moverse, pensando, concentrado en sí mismo. Cuando vuelve a Atenas, lo primero que hace es contar algo que a mí me parece que es digno de ser subrayado. Dice que ha conocido a un médico, no a un curandero, no a un mago. Sócrates dice que ha oído a un médico seguidor de Zalmoxis que no se puede curar una parte del cuerpo enferma si no se atiende a la totalidad, al todo, que hay que tratar al todo para curar la parte. Y el todo del hombre es el alma. El alma no es una parte más del hombre, sino es su todo, su totalidad, es su vida. La idea del alma que utiliza Sócrates solamente la podemos encontrar en Demócrito, que es otro tracio. Научих това заклинание от един тракийски лекар, последовател на Заомоксис, за който казва, че обезсмъртява хората. Лекарят ми каза: Заомоксис, нашият цар, в качеството си на Бог, твърди, че не трябва да се лекуват очите отделно от главата, главата отделно от тялото, тялото отделно от душата. Това е причината, поради която много болести убягват на гръцките лекари, защото те не обръщат внимание на цялото. А цялото е това, към което трябва да се насочат и да лекуват. Името на Тракия идва от нимфата Траке, която е владеела тайните на природата, на растенията и е можела да лекува и убива с тях. Тракия е играла ролята на контактна зона между интуитивното и рационално мислене. Тя е провокирала творчеството на много гръцки автори и чрез тях влиза в основите на европейската култура. Platón tiene continuamente presentes a los tracios. Hay muchos elementos a lo largo de su obra en la que aparecen de una manera o de otra. Pero la aparición más notable se encuentra precisamente al comienzo de uno de sus diálogos más importantes y una de las obras fundamentales de la cultura europea, de la cultura occidental, la República, Politeia, de Platón. Sócrates desciende de Toastui, de la ciudad de Atenas, al Pireo, porque quiere asistir a una fiesta nocturna de una diosa tracia, Bendis. Pero hay algo más, y es que en el libro primero se dice que esa conversación, la conversación que está teniendo Sócrates con el resto de personajes, es un banquete en honor de la diosa Bendis. Es un banquete, es decir, la República, ese diálogo tan importante, comienza como un banquete simbólico a una diosa tracia.